И здравейте хора, аз съм Сами и днешното видео ще снимаме на... Аз съм просто Сами и днешното видео ще снимаме на Brawl Stars. Как се оправите видео в канала. Не забравяйте да се абонирате на канала с коментите и да оставите лайк. Също може да коментирате впечатленията си. Да, нека да започваме. Не го приказвай. Някой. Та другия не знам защо ще разказвам. Това беше добра идея от страна на Ника. Нищо, дай Ника. Нита, ако не спеш тази... Майко, каква е тази Нита? Това беше ужасно. За малко да махнем да го направя на малко профи. Така, набрал на нашия Рунтун, така. Да не казвам какво. Айде, ще пътнахме игра. Сега се играе на малкия ми акаунт, който е 2000 копия. На големия акаунт съм 12 000, почти 13, ако не се лъжа. А след малко ще играем с Спит, който го отключих преди малко, преди да започна видеото. Да почвам с следващата игра. Spooky. No to są to rzeczy. Takie. Dwa mnie na gąbki. Dobro, ще се размърдали малко. Айде. Ако искате да гледате другите ми видеа, отидете в втория ми канал, който се казва Сами Прото. Там качвам доста порядко, но все пак има хубава игра. Я хубава. Тая гъс или гъс, трябва да го нарека кръга на шегата. Не е на 78. Аз ще дигам гъс или гъс и новото на 10 ранг. Ще има видео също как играя на ранг и там това ще е по-напред. Защото аз сега имам един герой на 9 ранг, на 9 пауър.
Год 100 хиляди. Тоест той е написал Господ 100 хиляди. Или 100к. Той е написал, че ще стане Господ. Така да го нарека. Пробвам да го преведа. Той го е написал, че се казва, че е Господ и че е 100 хиляди. Ама на тия купи знаем, че не си 100 хиляди купи. Айде, ще направя 40. Ще си направя 40 винистрика. Айде. Ще си подобя винистрика. Предишният му винистрик беше 18. Смятате колко. Днеска и една игра не съм губил, ако искат да ми видите винистрика, ще осъзнаете, защото аз днеска съм играл около 20 игри, някъде там, за да събирам за... Между другото, Брус ми западна и той преди малко от Mythic Star Drop и аз почнах да игра с него и със всеки, че трябва да запиша видео. Тази целула малко беше разкатана. Айде се. Майко, ако да се мане, не знам дали това просто ще рекламно за първи видео. Аз имам вече 40 стрик, браво. Айде. Аз на големия си акаунт нямам 40 стрик, пък на малко. Ето много ясно, че на малко няма да имам 40 стрик, защото все пак си е малък и се пада да се спринта. И аз съм мисля да го интересно, да се каже. Всъщност аз в този канал няма да качвам само на Brawl Stars, а и на други игри. Аз имам фалшивата Brawl Stars и имам всички герои. Които може ли там да поиграем? Айде, още 20 закупки трябват да си вземат Star Drop. Айде! Той е Бус. Не знам точно как се произнася. Как би е на Tom Power 1010 димич? Ние ги е Supercell. Айде, още една победа. Аз съм си взел целия Brawl Pass стейдж. То след един ден
т.е. от други дни или... Да, или утре, или от други дни. Ще излезе новия сезон и новия Battle Pass. Аз вече знам на какви ще са скиновете в новия Brawl Pass. Ще са за хората, които не искат да знаят да работят в тази част. А за хората, които искат, скиновете ще са... То ще са 3 скина и скиновете ще са на Брок. Едни скинове такива деца, все едно хакерите. Все едно едни хакери, които са на компютър и хакват с... Аре, гъсна 10 ранг. Айде сега почваме с това. Само да знам, Епик. Нищо. Не, малко. За сега, целта ми в този акаунт е, като стигна тази цел, другата ми цел ще е всички играли да ги направим на 15 ранг. На 15 ранг, а сега целта ми е да направя всички бролери на 10 ранг или над 10. Което ще би е малко трудничко, защото като се знае колко бролери имам на от 10 ранг. Не знам как ще стане така. След малко ще спираме, защото видеото става прекалено дълго. Ще минава малко квестове така. Вече съм се загледал. Не, всъщност. Ако ви мисля, че е достатъчно смело да спорим. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да лайкнете това видео и